Здравейте, приятели! Аз съм Нели и днес искам да ви покажа как ще си приготвим един кекс с витамини. С лимон, портокал и морков. Или, както се казва, торта аче. Започвам веднага, като си разбиваме 5 яйца с 300 грама захар. Ще разбием много добре до кремообразна смес, докато побелее. Ето по този начин. И сега ще се сложим 100 грама олио. След това ще се сложим лимонов сок. Точните размери, грамажи, извинявайте, ще ви напиша както винаги под видеото. Портокал сок. И след това имаме кората на единия портокал и кората на единия лимон. Ако намерите лимони и портокали, които не са третирани, по-добре, ако не, просто ги измийте много добре. И след това се добавяме. Това са настъргани моркови или един голям морков, но съм го претеглила. 80 грама. И разбиваме тази смес още. Добавяме щипка сол. И по-малко брашното и разбиваме. Един бак пулвер. И от останалото брашно. И разбиваме отново. Сместа ни е готова. Може да се пече по този начин само бялата смес, но тъй като вкъщи обичат с шоколад, какво ще направим? Ще го направим наполовина бяло и наполовина кафяво. Ще видите как. За целта ще разделим сместа на две. Горе-долу еднакво. И към едната част ще сложим какао. Пресяваме го. Както виждате, има бучки. И трябва да е пресядал добре. Ще сложим една супена лъжичка вода. За да се разбие добре какаото и го разбъркваме, да стане равномерно тестото. Разделихме се сместа на две. И какво ще направим? Това ни е формата. Ще се сложим, тъй като е на ребърца, ще трябва много добре да си я подмажим. Който е сигурен, може и да не ги подмазва, но аз винаги не рискувам да се залепи. Подмазваме ето така на всичко много добре. И ще сложим и малко брашънце. И ще разтръскаме. По този начин. Ще се го нашарим ето по този начин и с клечка. Извинявам се, че не се видя много добре как го сложихме. Но ви уверявам, че е много вкусен и здравословен. С витамини.
Слагаме го да се пече на 170 градуса за около 50 минутки. Нашия кекс е готов. Погледнете колко е красив. След малко ще го обърнем. Това е нашия кекс. Готов е. Вижте го колко е красив. И е много вкусен. Приготвим по този начин. Ще го поръсим с малко пудра сахар отгоре. Получава се изключително мекичък. Вижте. Много е вкусен, много е ароматен. Този кекс или торта аче с витамини, един лимон, един портокал и моркови. Една много сполучлива и витаминозна рецепта. Препоръчвам ви да го опитате и да ми пишете в коментар дали ви харесва. Това е от мен, приятели. Ако не сте се абонирали за моя канал, направете го, ако ви харесват моите рецепти. Натиснете и камбанката, за да ви получавате, известие за всяко мое ново видео. Благодаря ви, желая ви хубав, спокоен ден, бъдете щастливи. Чао! Бон апети! Прекрасен. Това е една интересна идея за коледните празници. Сега ще го нарежем. Вижте колко е мекичък. Още е много топъл. Вижте колко е мекичък. И е много вкусен. Уха е на портокал. Вижте като гъбичка. Сега ще се отчупя. Много е вкусен. Погледнете. Съвсем мекичък. Много е крехък. И е много вкусен.